Мащабна операция срещу търговията с вод се провежда в Софийска област. Предаваме на живо. След катастрофа 14-годишно дете загина на място в село Български извор. Няма свидетели на инцидента. МВР издирва записи от камери, за да установи какво се е случило. 61 000 деветокласници полагат първи тест по природни науки на електронни устройства. Подготвях се много сериозно за изпита. Учителите ни насочваха и ни подготвяха, изпращаха ни файлове и се надявам да се представя на ниво. Нова атака на Хизбула. Четирима израелски войници са убити при атака с дронове. А НАСА с историческа мисия в търсене на живот в Слънчевата система. Днес изстрелват сонда към една от луните на Юпитер. Започва обедната емисия новини. Аз съм Лилия Мустакова. Добър ден! На територията на Софийска област се провежда мащабна специализирана полицейска операция срещу купуването на гласове. С още информация по темата включваме сега Иван Кънчев на живо. Добър ден, слушаме те. Добре. Здравейте! Днес в фокуса на МВР са два града, Костенец и Долна Баня. В тях има засилено полицейско присъствие и представители на почти всички институции. Освен това има и жандармерия, която е позиционирана на входовете и на изходите на тези градове. Въпреки че акцията е насочена срещу търговията с гласове, за сега няма информация да има задържани по тази линия, но пък има други 6 арестувани, които са свързани с престъпления извън търговията с гласове. Припомням ви, че по последна информация, до 11 октомври са получени 140 сигнала, проведени са 130 специализирани полицейски операции, арестувани са 23 души, а пък издадените предупредителни протоколи до онзи момент са 471. Заедно с нашите екипи имаме представители от Националната агенция за приходите, Българската агенция по безопасност на храните и Регионалната инспекция по горите. В проверяващите екипи също така са включени служители на икономическа и криминална полиция. Проверяват се частни адреси, които предварително са набелязани, и търговски обекти. Ще проверяваме също така игрални зали и заложните къщи. На територията на община Костенец и Долна Баня са проверени 76 лица с 60 моторни превозни средства. Задържани са 6 лица, 3 от които са лица, представляващи интерес, криминален интерес за полицията, и 2 без лични документи в себе си. Акция срещу търговията с вод тече и в област Сливен. Проверяват се частни адреси, търговски обекти и места, за които има данни, че евентуално може да се извършва престъпна дейност. Паралелно с това са изградени КПП-та около общинските центрове и някои по-малки населени места в областта, на които се проверяват влизащите и излизащите превозни средства. До момента са задържани общо 8 лица за различни престъпления. Състоянието на младежа и моториста, които пострадаха при тежък пътен инцидент вчера, е стабилно и те са без опасност за живота. Припомняме, 14-годишно момче загина при катастрофа между мотор и два мотопеда. Инцидентът е станал около 18 часа миналата вечер в село Български извор. Блъснатите младежи са били неправоспособни. Няма свидетели на инцидента и от МВР тепърва ще събират данни от видеозаписи в региона. През село Български извор преминава целият трафик към София от посока Варна. Петък и неделя вечер са най-натоварени заради прибиращите се след уикенда хора. Средно през селото минават 30 000 автомобила на денонощие. В този час Софийският градски съд гледа искане на бившата шефка на агенция Митници за по-лека мярка за неотклонение. Освен за участие в организирана престъпна група, Петя Банкова е обвинена и за оказване на принуда. В момента тя е с мярка за държане под стража. Илияна Шишкова с повече информация включваме сега. Илияна, здравей, слушаме те.
Здравейте, преди минути съдът каза 10 000 лева гаранция за бившата шефка на агенция Митници Петя Банкова. И така тя най-рано в петък ще се прибере от дома, ако прокуратурата не обжалва това решение. Мотивите на магистратите: няма опасност да се укрие, няма опасност и да окаже влияние на други свидетели, тъй като те вече са разпитани. Според защитата на Петя Банкова, в последните 4 месеца тя почти не е напускала болнични заведения в София. Разбира се, с съдействието и санкцията на прокуратурата, което не доведе и до оспорване на нейните кризи в съдебната зала. Според прокуратурата все още има достатъчно доказателства, че Петя Банкова извършила това, в което е обвинена, но пък здравето е по-важно и за това не се противопостави на искането за по-лека мярка за неотклонени. Ето какво казаха и от обвинението, и от защитата. Обвиняемата Банкова, за нея е важно да се лекува адекватно. Другото обстоятелство е, че обвиняемата съдейства на разследването. Какво значи това? Разпитана е в качеството на обвиняем. За първи път това разпитана е в качеството на обвиняем и е дала обяснения, които са от значение за делото. Другото обстоятелство е дългия срок, който е минал на задържане. По делото се извършват процесуално-следствени действия, събрани са доказателства, разпитани са свидетели. Няма основание да се предполага, че тя вече ще повлияе на разпитите на свидетели, тъй като са събрани гласните доказателствени средства. Тя никога не е твърдяла, че който и да било е знаела, че е вършил каквото и да било нередно. Напрежение в карловското село Столетово след шокиращо убийство. Жертвата е 48-годишен мъж, нападнат и убит пред дома си. Той е бил многократно намушкан с нож. Според полицията, извършителите са двама братя, които отскоро се заселили в селото. Мотивът, според разследващите, е спор за имот, за който преди месец жертвата подала жалба в полицията. Убийството не само потресе хората на Столетово, но породи страх и притеснение. Местните жители твърдят, че откакто се преселили в селото, братята създават проблеми. Затова сега събират и подписка с настояване те и техните семейства да бъдат принудително изселени от селото. Адресирали са искането си до община Карлово, прокуратурата и съда. В четвъртък те ще протестират пред съдебната палата в Пловдив, когато ще се гледат мерките за задържането на двамата братя за подозрение в убийството. Има страх. Децата ни вече ходят на по-големи групи, не по сами, както спокойно ходиха. И няма го спокойствието. Децата са наплашени. За какво наказание ще настоявате? До живота. До живота. Затвор. То нищо друго съответно няма как да се случи. В България не предлагаме смъртна присъда, иначе ще искам смъртна присъда. Подписката до момента са я подкрепили около 350 души, а именно да изселим братята от населеното място и селото отново да заживее така спокойно, както живееше до сега. Важен ден за деветокласниците, които днес и утре се явяват на изпит по природни науки. За първи път той е изцяло онлайн, а целта да се проверят пропуските на учениците преди да се явят на международното изследване PISA до година. Юлия Наева ще ни каже повече за изпита днес. Юлия, здравей! Здравейте! Действително, за първи път цял випуск от над 61 000 ученици се явява на изпит, който е изцяло дигитален. Децата трябваше да решават практически задачи по модела PISA, разделени в три модула, като за всеки от тях учениците разполагаха с по 30 минути. Оценките се очаква да станат ясни до 10 дни. Те обаче ще се вписват като текущи, само ако ученикът има желание за това и учителят прецени, че е редно това да се случи, разбира се. А тук в столичното 121 училище, където се намирам, днес на те се явиха около 60 деветокласници. Ето какво споделиха пред камерата на Нова преди и след изпита. Подготвях се много сериозно за изпита и се надявам да покажа добри резултати. Учителите ни насочваха, изпращаха ни файлове. Мина доста леко, бих казал като по вода. Единственият проблем беше, че някои пъти някои снимки не зареждаха, но само за секунда трябваше да се рефрешне страницата и се оправяше този проблем. В училището разполагаме с модерна техника. Подсигурили сме и интернет, и допълнителни устройства. Преди 10 години имаше подобен тест на края на 7-ми клас, който отпадна, защото
български и математиката са най-важни, но природните науки са много важни. Защо да е дигитален теста? Ами защото дигиталното време някой казва, че чука на вратата. То не само, че чука, то е вече тук. Вдигането на минималната работна заплата по административен път ще доведе държавата до безработица и дългова спирала. Зад това мнение застанаха икономисти в ефира на Нова. Проблемът, който посочиха те, е, че вдигането на минималното възнаграждение като процент от средното за страната задължава и държавата, и работодателите да дават пари, които реално нямат. Експерти начертаха трите основни стълба за влизане на пари в държавата – преки чуждестранни инвестиции, евросредства и износ на продукцията на български предприятия. По думите им обаче, нито един в момента не функционира, а те се заместват само по един начин. Това са заеми. И съответно ние вкарваме в момента заеми в нашата държава. И това, което представлява в момента икономиката на България, е, че ние имаме предимно вътрешно потребление, тези хора тук помежду си въртим пари между нас и вкарваме пари отвънка, с които дигаме минимална работна заплата, дигаме пенсиите, тия хора имат повече пари по този начин, така въртиме повече пари между нас си, отваря се дупка, която запълваме с още заеми, на практика ние живееме на кредит. В 19 от 28 области у нас разлика между средната и минималната работна заплата почти няма. Ние може да повишим минималната работна заплата административно на 5000 евро. И тогава на всички нас ще бъде забранено да функционираме в економиката. Какво ще правим тогава? Ами няма нищо да правим. Проблем се оказва и лошата икономическа обстановка в Западна Европа. Големите купувачи на износната стока, произведена у нас, са в икономически застой или рецесия. Когато имаш такава ситуация, в която си повишил твърде много минималната работна заплата, тя се е доближила до средната в определени региони. В същото време в Западна Европа, за където изнасят тези региони, всъщност има стагнация или дори рецесия техническа, и изведнъж се оказва, че тези заплати са твърде високи. Когато заплатите са твърде високи, това води до безработица. Невъзможността да се усвоят средства по плана за възстановяване също води до загуба на пари за държавата. Ние засягаме ключови компоненти на икономиката, които така или иначе трябва да направим. И понеже ако ние не използваме тези средства, после ще трябва да си ги финансираме сами. Средства, с които ние не разполагаме. Ако ние не направим напредък по тези неща, за които говорим до сега, да си вземем някакви пари от Брюксел, аз си мисля, че в следващите 6 месеца до края на март следващата година, ние пак ще трябва да излезем на международния пазар и пак да емитираме еврооблигация някоя, да вземем 1-2 милиарда евро пак. Експертите посочиха, че влизането на държавата в дългова спирала е капан, от който трудно ще можем да се измъкнем, ако не се вземат мерки на време. Още новини от деня. Служебният министър-председател Димитър Главчев ще участва в срещата на върха в рамките на Берлинския процес. Това е 10-то поред събиране на ръководителите на държавите от Западните Балкани и на страните партньори от инициативата. Участие взимат също представители на международни финансови институции и регионални организации. Форумът има за цел да подпомогне страните в региона в постигането на европейските стандарти и да донесе конкретни ползи на гражданите им. Новините от света. Четирима израелски войници са убити при атака на Хизбула с дронове в северен Израел. При нападението срещу военна база са пострадали и около 60 души. Това е най-смъртоносната атака на подкрепяната от Иран групировка, откакто Израел започна сухопътната си инвазия в Ливан. Хизбула пое отговорност за нападението срещу базата и обяви, че то е отмъщение за израелските удари по Бейрут в четвъртък, при които загинаха 22 души. А над 100 бяха ранени. Междувременно 3 души загинаха, а 40 са ранени при израелски въздушен удар срещу палатки на разселени палестинци в централната част на ивицата Газа. Израелските военни заявиха, че са ударили бойци, действащи от команден център, обвинявайки Хамас, че използва граждански обекти като болници за военни цели. Нещо, което Хамас отрича. Намирам се тук във военна база в центъра на Израел, близо до Бенямина. Към 7 часа вечерта дрон на Хизбула проникна от Ливан и удари базата. Резултатите са тежки и има жертви. В момента има пълен оперативен контрол върху инцидента. Всички пострадали са евакуирани. Ще проучим инцидента и ще разследваме как дрон е проникнал без предупреждение и е нанесен удар по базата. С заплахата от безпилотни летателни апарати се занимаваме в началото на войната. От нас се изискват да въведем по-добра защита.
Китай започна военни учения около Тайван, без да посочи дата за приключване. Пекин нарече маневрите, цитирам, строго предупреждение срещу онези, които се стремят към независимост на самоуправляващия се остров. Военните учения се разглеждат като отговор на речта на тайванския президент Уилям Лай от миналата седмица, в която той се зарече да се противопостави на анексирането от страна на Пекин. Китай гледа на Тайван като на отцепническа провинция, но островът се възприема като отделен и има свое собствено правителство и армия. Тази сутрин Китай обяви, че провежда ученията, като съобщението дойде в 5 часа сутринта. Това действие не съответства на международния регламент, който изисква да се направи своевременно съобщение преди учението. А заплашването на друга държава с военна сила противоречи и на устава на ООН, който набляга на мирното разрешаване на спорове. НАСА ще изстреля до вечера космически апарат до естествения спътник на Юпитер, Европа. Роботизираната капсула ще бъде изведена в космоса с ракета на SpaceX. Целта на мисията с името Европа Клипър е да установи дали на Луната на Юпитер има условия за живот. Изследванията сочат, че под ледената й кора има океан. Учените предполагат, че тя е един от вероятните центрове на извънземен живот. Изстрелването беше предвидено за 10 октомври, но заради урагана Милтън то беше отложено. У нас отбелязваме празника на Света Петка Българска или Търновска. Тя живее и умира през 11 век. По времето на цар Иван Асен II мощите й са пренесени в Търново и тя е почитана като покровителка на Старопрестолния град и на цялото българско царство. Животът на светицата описва самият свети патриарх Евтимий. Днес мощите й се намират в митрополитската катедрала в румънския град Яш, където за празника се събират хиляди поклонници от цял свят. Денят е празничен за Габрово, Севлиево и Дряново. Честит празник на всички именици! Така се разделяме. Останете със спортната емисия и прогнозата за времето. От мен приятен и успешен ден! В интернет новините са на nova.bg. Новините на Нова. Довери се на опита!